Това е проекта Изтляване. Намирам се на мястото, където според мен започне изтляването на паметта, липсата на възмездие и най-страшното забравят. Мястото, за което вече никой не говори. Обозначено Сламарина и разпадащ се Камънак. Аз се върнах назад във времето, за да си спомня кога точно започне изтляването. И според мен изтляването започна от тук, околовръстното, 11 август 95-та година. Оная жега, тук изгоряха 14 войници. Официалната версия е, за която вече никой не иска да говори, ни роднини, ни свидетели, никой не си спомня вече. Камиона се е ударил в трактор. Никой не вярваше на това нещо, защото най-малкото по вратата на камиона има дупки от изстрели. На стадото категорично явно не му пука, ако вълците отнесат 14 овце. От тук започва изтляването. Неотмъстени, изтлели и забравени. Изтлелия пример как нищо не разбрахме, момчетата си отидоха, никой не е наказан. За мен най-страшното е, че никой не иска да си спомня и никой вече не му се говори за това. Само аз се опитам да ви досаждам още малко. Аз се казвам Мартин Карбовски и работя като журналист вече 25 години. Видях много радости и видях много смърт последните 25 години. Видях отказът на една нация да се бори с проблемите си. Единственото, което не видях, е наказан човек. Не видях нито един виновен за всички нещастия напоследък. Видях жертви и видях техните палачи. Жертвите говореха пред мен страхливо, палачите мълчаха смело. Видях наказанието на жертвите, но не видях нито един истински наказан палач. Нито един наказан мърляч на държавна служба. Нито една оставка. Нито едно признание за вина. България е страната на невинните палачи. Сякаш се Бог ни наказваше. Всяка една страшна история, която разказах, избухваше като гара Хитрино, избухваше като фойерверк, като бомба. Всяка една страшна история се разгараше пред очите ми като огън. И след една седмица, същата тази страшна история вече беше пепел. Вече беше изтлява. Днес правим опит да запишем колко пъти държавата България е била в траур, колко жертви сме оплакали и колко виновни сме осъдили и как. Ето ви равносметката, една много груба равносметка. От 1990 година ние имаме държавен траур 17 пъти. В тези траури сме жалили за 175 жертви. След тези жертви ефективно наказаните са няколко човек, някои дори с глоби. Само един шофьор за Лим, убитите деца в Лим, лежи няколко години и то лек режим. Оставка на политик нямаме. Политик до сега не е бил виновен за нищо в тази демократична държава. Днес припомням няколко страшни български истории, останали без възмездия, без почти никакво възмездие. Дали ще сгреша, ако кажа, че почти всички 100% от жертвите, които умряха покрай страшни събития в България, същите не намериха възмездие. Примерно, Лим. Здесь птицы не поют, деревья не растут. И только мы к плечу плечо врастаем в землю тут. На 4 април 2004 година в Сърбия група от Свищов, 34 ученици и 16 възрастни се прибират с автобус от екскурзия в Дубровник. В 22 часа българско време шофьорът губи контрол над управлението на автобуса, който пада в коритото на река Лим. В студената вода загиват удавени 12 българчета. Други наказани за смъртта на 12 деца до днес няма, освен шофьорът на автобуса. Днес родителите на тези деца отговарят на само един въпрос.
имаше ли възмездие за 12 отдавени в реката деца? За ценой ни паста им. В вашия случай имаше ли справедливост? Да или не? По-скоро не, според мене. Защото получи наказание само шофьора, но нашата екскурзия беше низ от грешки, започнати от учителите, организаторите, туроператорите, законодателството, фирмата. И за мен основният проблем е именно в законодателството, което се създават калпави закони, които ние на гърба си хората в последствие и ги изпитваме, че те са калпави, за което нито един от избраниците, от народните избраници, които направиха тези закони, не си понесе отговорността. Можеше ли чиновник виж да бъде наказан по вашия случай? Имаше ли виновен такъв? Според мен това отговорността трябваше да бъде поета от министъра. Кой беше министър? Мисля, че беше Дамянов. Но той не подаде оставка. Не, той не подаде, но и аз съм бях очуден, че много от тях бяха в невидение от това, което се случва. Те някои от тях не знаеха, че може да се организира или че това е нещо естествено да се организират такива екскурзии, да се прави такова нещо. Те не знаят какво става долу. Не, това е нещо естествено. Значи всичките неща, които се случват в нашата страна, го приемаме, че това е нещо нормално. Ние свикнахме с тези неща. Значи свикнахме, че вече може да умират по 3-4 човека, по 20 човека, по 15 човека. Но вече не прави никакво впечатление това нещо. Да, 2-3 дена писа се, коментира се и всеки един отива да се ближи сам раните и това е. Имаше ли справедливост по вашия случай? Случая ли? Справедливост имаше до някъде. Тоест, мина делото, за което ние положихме усилия, за да извадим вещественото доказателство автобуса. След като се установи, че причината за катастрофата е шофьора, който заспива, съответно към него беше основното обвинение и фирмата, която му е предоставила автобуса и е наела шофьора, те солидарно поеха тази отговорност. Сега, доколко размера е наказанието би ни удовлетворило, няма смисъл в момента да искаме кой знае какво наказание за този човек, защото той сам е част от една сбъркана система, една верига. Значи, когато се случи тази трагедия, когато стана катастрофата, държавата и цялата система, цялата държавна машина реагира неадекватно на случая. Първо, имаше дезинформация. Второ, имаше опити да се възпрепятства изваждане на вещественото доказателство. Наложи се аз и двама от родителите да влезем в реката, за да покажем, че автобуса може да бъде изваден. Всичките тези неща бяха низ от неща, които показваха, че държавата и цялата система не е готова за такова нещо. Тя не е готова да реагира. Аз и няколко родители скочихме в ледените води, за да покажем на гражданска защита, че е възможно достигането до автобуса. Това не, малко хора го знаят. Че се гази и се стига до автобуса. Че аз лично плувах и се качих на автобуса, където става драмата на децата ни. Някой не искаше този автобус да бъде изваден. И ние направихме тайно посещение, нали? Скочихме във водите, плувахме до автобуса, лично аз съм го направил, за да докажем... Плува или гази? Плувах, защото е водата си беше горе-долу. Но, само една седмица преди това, опитен водолаз. Отиди и не знаем защо, много опитен водолаз, най-опитен. И каза, че не се стига до автобуса. Че не може да достигне до автобуса. Тогава казаха, значи, получаваме информация от река Лим на колко часа. Течението е опасно за живота на обучени водолази. В този момент аз плувам, без никакви оборудвания, венци и две момчета от Бело поле с аматьорски водолазни костюми направиха обиколка на целия автобус. Ето това нещо показва, че интереса все още е искал да не се покаже истината и този автобус да презимува в реката. Ако той беше, аз затова казвам, че съм доволен до някъде, защото ние направихме максимума преди идване на зимата да се извади машината. Първо, това не е било твоя работа. Ма беше моя работа. Ти да им правиш експертиз, ти да им как мога да го извадиш. Ако аз не бях, аз бих си и венци. Всички, не бяхме доста. Да. Отговорно казвам, нямаше да бъде изваден. Което се случи тогава? Това беше след няколко месеца преди това Индиго, няколко години преди това тези войничета, които загинаха. И ние бяхме така един случай, така доста масов, който загинаха деца.
Аз мога да кажа, че държавата беше неподготвена тогава. Филип Шишменова беше министър на извънредни ситуации и сме координирали действията на държавата. Дигаха телефона и казваха какво да направим, къде да отидем, какво да направим. Самата държава беше неподготвена за това нещо. Истината е, че цяла нощ звънихме телефони, въртяхме. И когато успяхме да се свържем с тях, те казаха, няма проблем, всички са настанени. Те реално не знаеха децата къде. Не знаеха. Те не знаеха, че децата са в автобуса и това водолазите го откриват на следващия. И това прости ли го? Освен, че не знаеха, те излъгаха. Не те настройвам, не съм кръвожаден. Просто отбелязвам, има неща, които трябва да се отбележат, за да не се примиряваме с тях. Само това. Не съм искал да дойде тук да си спомнят. Не искам да го ровим. Ние не сме го забравили. Не е въпроса дали ще се го спомним. Аз се връщам просто в часовете от 12:30, когато звънна телефона до 5 часа сутринта, когато стояхме няколко родители в едно заведение и се опитвахме по всякакъв начин да се свържем с някого. Телефони на министерства, на телефони на учители, телефони на родители на деца, на родители, които са се чули с децата си. Просто ние взимахме информация от живи деца, които са се свързали с техните родители. Ние нямахме информация от държава, от учители, от организатори, от екскурзоводи, от никой друг нямахме информация. Никой не вдигаше телефони, освен родители на децата. Аз тръгнах за Лим, без да знам къде отивам. Тръгнах за Лим с частна кола, след като се разбра, че от никъде никой не може да ми каже къде е дъщеря ми. А идеята ми беше аз да ходя да си я търса. Казвам, никой не ми казва къде е. Взимам двама приятели, един родител и заминаваме да я търсим. В реката, в водите. С институции, които са граждански щита, не работеха въобще. И новината за смъртта на дъщеря ни ме настигна от посланника ни в Сърбия на 20 км от Приеполе. Вече пристигахме на зазоряване и той звънна и каза: вашата дъщеря е починала. Нарекохме този проект Изтляване, защото българският ужас избухва, всички крещят за 5 минути и после завинаги забравят. Жертвите на забравянето са повече от убитите от случайността, от мърлящинята и безхаберието взети заедно. След рекламите разказвам още за Лим, за Бисер, за Мизия, за Ирак. Здесь птицы не поют, деревья не растут, и только мы к плечу плечо вырастаем в землю тут. Нашей родиною дым, и значит нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим, одна на всех, мы за ценой не постоим. Със сигурност тази екскурзия, ако и направим пълен анализ, какво представлява? Ученици, възрастни, на юруш, идва сезон за ваканции, туристическите агенции лакоми да направят бързи пари, правят такива неща. Това е една от причините. Давайте да се връщаме бързо, карайте бързо, карайте бързо, да се вземем новите деца, за да заминем пак. Организиране на детска, заедно с възрастни екскурзия, в тази комбинация никога не би трябвало да се прави, защото никой в случая не е гледал на децата като на деца, които имат нужда от придружител. Но отговорност. Отговорност. Те са тръгнали на собствена екскурзия заедно с детската екскурзия. Затова, ако имаше един възрастен загинал, щяхме да кажем, ето, и възрастен загина, и деца. Случи са трагедията. Възрастни хора, хора с наднормално тегло са излезли. Децата, които са спортисти,
които са бързи и значи, половината са спортисти от тези деца, които загинаха. И нашата дъщеря имаше медали от лека атлет. Те не можаха да излезат от люка на автобуса. Вече втората част на отговорността на това, което се случи, е, че в момента на катастрофата всеки си е гледал да се спаси собствената кожа и е запушил изхода за спасяване на децата. Затова никога не трябва да се смесват екскурзии между възрастни и деца, защото ще се получи това, което се получи в нашия случай. Имаше ли справедливост в вашия случай? 4 години за шофьора? Имаше ли реално справедливост? Не, 4 години, реално, не би трябвало да компенсират живота на 12 деца. И действително, не говорим за 4 години, говорим за 2 и нещо, защото той не лежа всичко. Така, доколкото разбрах, ние повече не сме се интересували конкретно как е прекарал този човек присъдата си, но знаем, че е бил на лек режим, Пампорово. Защо казвате втори път Пампорово? Там няма затвор. Там е бил, доколкото там знаем. Там е бил като пазач. Това имам такава той, информация той, от... Той е в... Искате да кажете, че... Абсолютно. Искате да кажете, че... Това не го знам. Искате да кажете, че след смъртта на 12 деца... Беше осъден на 7 години. После ние лично... И е лежал в Пампорово, всъщност не е лежал, а е бил беше в Пампорово, като някакъв, седно работейки в Пампорово, се излежава през съдата. И ти ми кажеш, че има частична справедливост. Частична до толкова, доколкото разследващи органи свършиха работа, можеше да завърши без абсолютно никакво дело. Защото автобуса, това го казвам сега след толкова години, според мен имаше опит автобуса да не се извади, вещественото доказателство да остане във водата, което ще отмени делото евентуално за другата година, ако се извади или ако изобщо се извади. Това означава, че той след една година ще бъде ръждясал, няма да може да бъде доказан. След което тогава почнаха да се променят наредбите и законите. Също става със всяка една катастрофа, да не забравим в Бяла. Когато стана катастрофата в Бяла, всички знаехме, че този участък там е изключително опасен. След като стана голямата катастрофа, тогава се наложи да се направят и съответно организация и нови път на движението. Всеки един не си свърши работа с по-малко и накрая катастрофата се случва. Обикновено нещастие ли беше или беше грешка в вашия случай? Човешка грешка, държавна грешка, грешка. Обикновено нещастие ли беше, от което не може да се избегне? Човешка и държавна. Човешка и държавна. Това, което ние искахме, не на всяка цена наказание, за да ни удовлетвори чувството за отмъщение, а искахме да се разбере в крайна сметка кое доведе до тази жестока катастрофа, за да не се повтори това, което е довело. Но реално, ако погледнем 4 години в лек режим за 12 деца, това не е удовлетворителна присъда. Като присъда за толкова детски животи, не съм доволна. Но не съм човек, който да иска възмездие, защото има кой да го раздава това нещо. Разчитаме на Господ за възмездието. Ами, да. Понякога, докато работим, сме ужасени и уплашени. Не защото виждаме страшни неща, а защото постепенно разбираме, че българите не търсят и не искат правосъдие, не държат на него. Те фаталистично чакат Господ да им даде възмездие. Това обаче не се случва. Днес виновните за нашия траур. Палачите, те пият, ядат, радват се на децата си и на слънцето. Хиляди ги заровиха без възмездие. Просто хиляди изтляха. Примерно Бисер.